Изплащането на пенсиите за април започва днес. Заедно с тях ще бъдат изплатени и великденските добавки от по 40 лева на над 1 322 000 възрастни хора у нас. Допълнителни суми ще получат тези, на които пенсията или сборът от пенсиите заедно с добавките и компенсациите към тях е в размер до 348 лева включително. Изплащането на сумите чрез пощенски станции ще бъде извършено съобразно изготвен график, който е предварително обявен във всяка една от тях. Преводите на априлските пенсии по сметките на пенсионерите, които получават парите си по банков път, ще бъдат извършени днес. На 20 март за изплащането на добавките към пенсиите за Великден правителството отпусна допълнително близо 53 милиона лева по бюджета на Държавното обществено осигуряване. Средствата са осигурени за сметка на преструктуриране на разходите или трансферите по централния бюджет за 2019 година. Така общо над 1 300 000 пенсионери ще получат добавка към пенсиите си за месец април. Допълнителната сума към пенсията е в размер на 40 лева.